It's the most beautiful time of the year. I'd steal the streets spreading so much cheer. I should be playing in a winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in a winter snow, but I'ma be under the mistletoe with you. Shout it with you, with you. Shout it with you, with you. Under the mistletoe. Everyone's gathering around the fire, but I can't stop staring at your smile. I should be playing in a winter snow, but I'ma be under the mistletoe. Word on the streets and it's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know. Under the mistletoe with you. Shawty with you, with you. Shawty with you, with you. Under the mistletoe. The wise men follow this heart, the way I follow my heart. And led me to a miracle. Hey, but don't you bop me now, don't you bop me now. Say one thing. Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in a winter snow, but I'ma be under the mistletoe. Word on the streets, not as coming tonight. But I can't stop staring at your face. I should be playing in a winter snow, but I'ma be under the mistletoe with you. Shout it with you, with you. Mistletoe, surely baby, cause I love you so. Oh, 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 oh. Cristian! Аплодисменти за всички участници! Александрина, радваме се да те видим отново! Браво, браво, Крис! Сега да видим, успя ли да се харесаш на журито? Мисля, че днеска всички са много добри. Плашещо чак. Криско? Крис, аз съм много щастлив за теб, че България те прие толкова топло и всеки те възприема като абсолютно наше момче. Много съм щастлив, че ти вече имаш толкова много фенове. Всички откачат като те видят и по молове и насякъде. Пожелавам ти, подежите си едно мало момче, което със сигурност има страшно много мечти, които могат те първо да си реализират. Пожелавам ти да се сбъдна всички твои мечти на Коледа. Благодаря. Дани! Иска да видя какво е. Какво значи, че той е временно тук, в смисъл нещо такова. Той е наше момче и ние не го даваме повече. Той стои тук. Абсолютно не те даваме. Нас. Искам да ти кажа нещо във връзка с пищенето. Анализирах пищенето, докато слушах песента. И на времето на мен ми пищяха по същия начин. Въпросът е да съхраниш до такава степен пищенето през годините, че някакси да не стане като при мен сега пищат, обаче като ме видят бягат. При теб да остане до края, доколкото е възможно това. Иначе да ти кажа, си един от малкото, на които ще кажа това, което сега ще чуеш. Бих искал да си купя твоя албум. Да. Много те благодаря. Люси! Кристиан, прави ми впечатление, че
твоето семейство ти дава толкова много подкрепа и любов и всичко това ти изливаш на тази сцена. Аз ти пожелавам през новата година да не ти липсва прекалено много твоето семейство, защото смятам, че ти успя да намериш едно ново семейство, което няма как да замести твоето, но по някакъв начин да запълва сърцето ти с топлина на тези коледни празници. Благодаря. Единственото, което искам да ти кажа е, че ти желая да стигнеш точно там, където си решил. Ако имам щастието, поне мъничко да ти помогна, ще съм най-щастливото момиче. Айде, Леля. Е, кака? Най-щастливият твой приятел. Ако мога с нещо да ти помогна, честита Коледа, моето момче. Мерси. Едната. Крис, помниш ли си един от твоите първи думи в шоуто бяха искам да ме познават и в България. Знаеш ли, ти направи много повече, освен че те харесват, те те и обичат. И те познават и ценят. Какво ще пожелаеш на българите? Няма да казвам много думи, просто искам да ви пожелая здраве, любов, щастие най-важното и искам всички вашите мечти тази Коледа да се сбъдват и пожелая ви много любов. Крис, благодарим ти! Продължавай тази Кристиано мания, която създаде!